11 уникални ползи за здравето с витамин В12. Витамин В12 е изключително важен за системите на тялото и съответните им функции. Статистиката показва, че дефицитът на витамин В12 е един от водещите здравни проблеми. Той е основно хранително вещество, което влияе върху настроението, нивата на енергия, когнитивните способности и паметта. Също така е инструмент за намаляване на умората. Освен това поддържа метаболитни операции като производството на ензими, секрецията на хормони и процеса на синтез на ДИ и на КА, които са наложителни за регулиране на сърдечно-съдовата и нервната система. Дефицитът на витамин В12 може да се прояви под формата на лесно усещане за умора и признаци на разстройства на настроението като депресия. Първата от 11-те уникални ползи за здравето с витамин В12 е за повече енергия. Той има основна роля в превръщането на сложните въглехидрати в прости глюкозни вериги, които се използват от клетките за получаване на енергия. Това обяснява защо прекомерната умора често се открива като резултат от дефицит на витамина. Витамин В12 намалява риска от развитие на невродегенеративни заболявания. Значението му за познавателната способност е да предпазва нервната система от дегенерация. Това подчертава значението му за намаляване на риска от развитие на болестта на Алцхаймер, която се характеризира с хронична загуба на паметта. Витамин В12 подобрява настроението и намалява шансовете ви да развиете някакви разстройства на настроението като депресия и тревожност. Освен това е от съществено значение за производството на определени съединения, които помагат на тялото да се справи с високите нива на психически стрес и поддържа неврологичното функциониране. Витамин В12 е полезен и за здрава сърдечно-съдова система. Повишените нива на хомоцистеин са вредни за тялото, тъй като могат да увредят кръвоносните съдове и да причинят фатални заболявания като венозна тромбоза или атеросклероза. Производството на клетки също попада под юрисдикцията на витамин В12 и тъй като косата и кожата са резултат от здравословно производство на клетки, може да се каже, че той има положително въздействие върху тях. Подобрява кожата, като намалява нездравословните признаци като зачервяване, прекомерно омазняване, наклонена черта, сухота и възпаление. За всички 11 уникални ползи за здравето на витамин В12, както и кои са симптомите при недостиг, можете да прочетете в цялата статия, линк към която ще намерите в описанието под видеото, също и линк към други подобни статии от поредицата «Със силата на здравето да подобрим качеството си на живот». За да получите повече информация, можете да се свържете с нас на посочените мейл и телефон и ние ще ви отговорим при първа възможност. Бъдете здрави и се грижете за здравето си.